Оттам бе. Кале. Ма на къде ще обърнеш? Тя трябва нагоре да върви. Той ще мине от тук и от така ще я навратим насам. Ще я закачим там, затова и ще... Би трябвало да стане си, нали бе? Мисля, че си на лебедка ще стане. Дай напред колкото можеш. Е така до тук. Няма. Стига. Стига. Така по-трудно. Къде е? Той сега ще го даде. Ама, Йока, трябва си го да въртите, достатъчно да си. Аз според мен трябва да въртите. Ама той пак ще... Тук се е обърнал, бе. Абе, Петьо, тук другата лебедка няма да стане да се дърпа и от тук. Жоро, тук да се закачи. Тук се закачи. Тук сега да закачим другата лебедка. И тя повечето тази трябва да дърпа. Дето е Жоро. Там. Добре, тръгна. Давай. Ама, искам да го тръкам. Дай. Настрани, на ръба ще бъде. Чакай, бабо, где бъде? Кажи малко и аз малко. Задна, дай. Аз дърпам. Сега да ни тръгне. Тръгва. Няма, държи. Оп.
Добре. Кол! Вики моите такива, аз се пусна малко. Не бе отпустил. Не, чека тук си да. Сега каже, как ви сетили са да... За кой говориш това някой? Как е положението тук по принцип иначе? Лека за игравка. Лека за игравка. Внимаваш да не падне. Жоро го държи, бе! Държам го. Дай той да го пусне. Той да го пусне. Аз го дръжам. Ти отпускай! Готов е. Край е готов. Аз къде ми щетиня? Само как ще стигнем до въжето? Таван и такова. Много малко. Абе, нали той е добре пък, другото. Добре. Как ще стигнем въжета? Не, твоето е лесно. Дайте инструмент. Да, сюжет с камера. Такъв голям камера. Аз като такива въжета много това ако го фане, няма го скърши се едно. Чупи го с дете. Да го вържа, аз като искате да вържа го заря. В всеки случай... Без такива приказки. Защото температура ще трябва да учи. Той се обърна пред мен и си не дал това, влизам и гледам вече на обратно. Като пусам как излиза. Айде сега, аз ще взем музика. Вече е празен, да. Няма начало да имате. Кой едно настиш? Ти си на филмите ги тесят, ти взел, много чисти. Давай си за цялата боя. Диляне, какво правиш, бе? Не са излишни. Как са излишни? Я да видя този кулера, той си шък на петрула. Едно камино. Колко пак ли си ти, бе? На. То няма разходка да не стане такова нещо. Това фоси кой бил карък. Много бърза. Той е винаги. Един трябва да има да съгласява и се казва да, аз съм и готов. Да. Не вдясно, вляво! Кажи, вляво е! Кажи другото ляво. Не, другото Не. Не, Где се разсъдва? Кой ще знае кой е?
Кой е той? Те ни ще вземат от гората, кой е? Дай казвай Сокол едно, ще знае. Това сега работи. Ти му каза. Това работи сега. До вечера ютуба ще кажат, он е с тази пура. Сокол едно ли е? Не замина твоето контереса, нали тя се е криво? Той на прасе човека е. Кой е? Ба той ако беше тъп. Той ще се каче тук отгоре и ще да Ще продължи, да, ще продължи. продължава нагоре, он няма спирали. Той не мога да спреш. Не мога да кара тръгне, после не мога да кажа да спре. Нека си работи сам. Ами никога му пречи. На тази рейка не мога ли? Тя е шала и та. Само това гледа. Само гледане и караш. Дупката е малка. Тя е малка, оня ден. Дупката е малка. Правим на едно Ауди А6 ремонт. И отгоре с такова ключе да натегнем валовете. Или колега вика нещо. Чаршаф. Сега носи гледаме на булката чаршафа. Сега дай парцал сега на булката чаршафа. Недоволен? А, Годия няма. Чакай само да видим. Няма го. ще го взривяваме ли? Чакай, дай, отчеркай, дай ще такова, ти така ли? Ще го взривят ли, Жора? Си намачкал. Той да завия, той не мога да завие. Само ще върти. А само ще завърти да... Кот има да изхвърли. Дай ти клещите. Дръж спирачката. Е тук, Диляне. Дай малко ти. Ба слагаме ли? Не, дали имаме няколко Поне си е някакво. Аз ще извада малко, поне едно 200 грама. Има си, всичкото е тук. Там ли? То Сега ново под масло. наклон нищо не мога да под наклон. То ново маслото е. Да, то още не се е изцапало. Пъгай Ти си се подготвил за рождения ден да пазиш. върти сега да ви. Там е влезнало. Дай. Хвърля. Нека да изхвърля още няколко. То хвърля Чакай, някакви че други хвърля работи. нещо друго, бе. Си ти откъде? А! Това на гар ли да? Музика има. Ти го правиш, Това какво се на става? гар мяса. Да, да. Да. Върти, той му изхвърля спекател. Давай, давай. И то повече от това нямаше. Малко повече, колко задържиш. Няма. Има болт, джали. Няма, тя е с други болти. Тя е живко в кобала. Нещо падна. Това на третата секунда падна. Нека и... Това не можа да скара 10 секунди. Червена отвърка имаш. Да, супер, че. Виждал съм, но няма. Добре, дай я тази. Къде долу? Отвърка беше, отвърка червените. Дай да видим. Кой е взел отвърката? Дай да изкара ви и моите да... Смия, ама няма. Вие намерихте много спре вътре, с един, два. Сервис, ала кара. Той ще фекне се. Филтъра целият масло. Може да такова. А те този вид не бе, този вид. Значи, значи още 10-20 коня му дали, а? Не, чай е това. Сега като тръгне и бая неговата мама, няма спиране.
Няма, трябва да стане воен. Е, тук е напоен, да. Стани като на гадките има. Знаеш как ще ми звукът в момента? Няма така получи. Болче има, господине. Болче, не дърпай. Тук един нормален няма, един. Добре ли си? А, така. Сокола легна. Сокола легна. Сокола морен. Гората си правят колите. Тя добре, че е гората. Диляне, сега твоята. Добре, че е гората, мана. Где то пая го? Не, то трябва по принцип да се извади, да се е такова. Тук не мога да го извадя. Виждаш, от никъде не мога да го извадиш. Ще остава малко. Да, бе. То не дури. Кай, се казва да изпи. Бягай. На пункти и на 100. На пункти и на 100. Чакай, Спи града, пушка, спи града. Тя по-хубаво работи. Сейчас назад. Една идея е по-добре. Значи, който искаш да направи колата, да идва тук. Обратно я зваш да спънкам. Чакай, че кулера. Имаше нещо, кулера ли беше? Кулера и най-вероятно отгоре. Добре, Ера. Ти на слънце. Гониш слънцето, май. От сянката избяга. Не, санкта. Аз. Болчето, господине. Не дърпай. Камък има, камък. Камък имаме. А, така. Сега се изправи. Да, изправи се. Не, аз спъртнах камък. Това не го махай. Защото ще умреш от тук. Карал съм на минус 10 от Берлин на минус 6 км. Я ще търся на брат. Добре, бе, Огене, почти не се забелязва. Сега какво правим? Долу на асфалта, той от него се върши тук по черно. Той въпреки, че по-добре по черно се върши. Да, не го спрътне. Кой го спрат? Станало.
Няма как. Всичко е перфектно, стоп е, просто трябва да сложат някакви подложки явно на шарнирите горе, заради носачите. Нормално е, всички така правят, стига. Ага, ама не е. Да, със сигурност. Те чуете ли, бе? Не ли чувате, бе? Такова едно имаше проблем, идваме. Не мога да скажат още някой си тук е рано. Кулчо, кажи му. Тук един по един се изчаквайте и гледайте, аз ще кажа, като се кача да тръгва следващия. Какво? Дали опасно било? Следващия да тръгва. Къде ще горе? Те ще навидат. Ще спрем там. Горе тук. Тук може да ги изчакаме. Соколната каче. Видяхме те! Спри плътно зад мен и да има място за всички. Няма само за людей, че това не пасва. Да, ще тръгвам и с всяка. Здорово, обаче на дясно. Давай, другия. Добре. Там долу ще ги. То отгоре е долу. Кой беше за теб? Хайде да кръва. Пак е по-малко снега.
И кално ако е. И опасно си, апа, майка. Мисля да сте переха краката. Верно ли? Аз не стръмвам. Штрака! Штрака! Еха! Сокол едно! Добре, дей да са от кое?
Абе, гледай ти по-встрани от мене, бе! Айде то тук. Ой, дай, давай. Излизай! Той много смел обаче. Сокола много смел. Без шнорхел. Ще глътне вода.